Третият вид алергична реакция е животозастрашаващата. Тя се появява между 5 и 30 минута след ожилването. Трябва много добре да бъде разпозната. Симптоми като задушаване, подуване на лицето, устните, затруднено дишане. Това говори за силна животозастрашаваща алергична реакция. Веднага звъним на 112, без колебания. Тук включваме Димитър Ненчев. Какво трябва да правим при анафилактична реакция или, не дай се Боже, анафилактичен шок, което е рядко състояние, но е възможно и се намираме някъде в отдалечено място. Първо, трябва да разпознаем признаците какви са. Зачервяване, сърбеж, отток на устни, на език, на гърло, затруднено дишане, хрипове, агонално дишане, падане на кръвното, участен пулс, колапс, загуба на съзнание. Това всичко са признаци. Първо, трябва да изведем човека или ако сме ние да излезем извън опасната зона. Това е първото нещо, което трябва да направим. Нашата безопасност е на първо място. Излизаме извън опасната зона, трябва да знаем къде сме, отворете си телефона, вижте къде точно се намерите, обадете се на 112, винаги давайте адреса първо. Кажете първо къде се намирате, поискайте съвет от лекар. 112 ще ви свържат с регионалния координационен център, където задължително има дежурен лекар. Това е според изискванията на наредба номер 3 за определение на стандарта спешна медицина. Този лекар ще ви каже какво да правите. Ако имате във вас медикаменти като цетиризин, който може да се купите от всяка една аптека, ампулка адреналин с принцовка и игла, лекарят може да ви даде съвет какво да правите. Ако естествено на лекаря му стиска. Може да сложите лед, ако имате естествено или нещо студено на ожиленото място, да разкопчаете примерно стягащи дрехи, бижута, колани и така нататък. Пациента по възможност да се обездвижи, да не се движи много. И звъним на 112. Това е общо взето каквото можем да направим. Категорично не препоръчвам използването на каквито и да било медикаменти, без да се консултирате с лекар на своя глава, защото тази ампулка, тя може да ви спаси, но може и да ви убие. Така че това не е шега работа. И една подробност, когато реанимираме някой, за който знаем, че той приема бета-блокери, адреналина не е лекарство от първи ред. Лекарство от първи ред е глюкагон. И това е одобрено от Министерството на здравеопазването на Република България в пулса, раздел шок, подраздел алергичен шок. Там най-накрая пише за глюкагон. Хайде, бъдете здрави! И нека изкажем благодарност на Димитър Ненчев за подкрепата, която оказва на мене и отговаря на вашите въпроси. Той дава наистина много ценни съвети, моля последвайте го. Каква е превенцията при поява на стършил? Не ръкомахай енергично. Не обличай ярки дрехи и силни парфюми, когато ходиш на излет или там, където има вероятност да срещнеш жилищни насекоми. И не забравяй, винаги носи със себе си по време на излет препарат, който би ти дал времето или би ти помогнал да стигнеш до спешна помощ. Но нещо много важно, нека този препарат бъде предписан лично за тебе от личният ти лекар. Благодаря.